Окей, ми да вземем сега билети за мача на Монтана. Ще включим, когато съм ги взел. Взехме билети, всичко е готово. Ще включим на матча. 1-0 за Локомотив, 1-0 за Монтана. 1-0 за Монтана, виждаме там на таблото. 1-0 за Монтана. Аз прегрехнах. Първо по време 1-1. Локомотив пълни вкараха гол, ама нищо. Първо по време. Друго! Fala na sala, não? Bega. Dai. Estás do cabé. Bravo, Aí é. Vai. Давай. Много опасен. Фал. Преклубен удар, много опасен за Монтана. 3 минути продължение има, трябва тук. Много опасно. Каската трябваше да центрира. Пак вътре в край. Айде. Сабле, знам. Хората почват да си тръгват, остават 1-2 минути до края на матча. Резултат 1-1. Мечтаваме за кого ще